През миналата година започна рехабилитацията на 19-километров участък от път Стара Загора – Черпан до пътния възел с автомагистрала Тракия. Въпреки ремонта, пътят не бе спрян за движение, макар да създаваше предпоставки за пътно-транспортни произшествия поради кражба на знаци, дълбоки неравности по асфалтовото трасе и липсата на видимост през нощните часове. В отговор на журналистическо запитване на телевизия Загора, Агенция пътна инфраструктура информира, че през есента на миналата година в 19-километровия участък от път 266 Богомилово-Ракитница, Ама Тракия, е завършило полагането на асфалта и дейностите по пътните принадлежности – бордюри, канавки, улии. Поставени са нови ограничителни системи или мантинели. Наша репортерска проверка показа, че само на определени места са поставени нови мантинели, но от есента до днес няма положена никаква хоризонтална маркировка. Липсва и вертикална такава. От АПИ информират, че маркировка и пътни знаци не са възложени през миналата година поради липса на средства. Затова липсват и до днес, въпреки че хиляди автомобили се движат по трасето 24 часа в денонощието. В момента републиканските пътища са в режим на зимно поддържане и не се изпълняват ремонтни дейности. В новия строителен сезон и при подходящи метеорологични условия предстои полагането на хоризонталната маркировка и монтирането на пътните знаци, четем в отговора на Агенция пътна инфраструктура. Трябва ли ремонтирания път без хоризонтална и вертикална маркировка да е отворен за движение, попитахме експерти. Ако пътя е пуснат за движение, не може да стои без пътна маркировка. Не може да стои без пътна маркировка. Трябва да има или временна, или постоянна пътна маркировка. Има едно нещо, което трябва да знаете. Понякога изпълнителите оставят асфалта, да кажем, около седмица без маркировка, което не е правилно, но те го оставят, за да може битумните смеси да улегнат и да спрат да излизат едни сплави специфични. Но това не е правилно. Те го правят, защото след това, като положат постоянната, понякога битумът продължава да излиза и отцветява в един много специфичен жълтеник цвят. Ако искате, после като приключи, ще ви покажа. За да не се прави това и да не им дефектира маркировката и после да трябва, те оставят примерно около седмица. Което е компромисно, не е добре, но не може. Значи поне време на маркировка трябва да има положено на този път. Няма как да се остави месеци наред. Знам защо ме питате и ще ви отговоря. 69 сигнала такива имаме за различни пътища по България, за зарязани пътища е така. Без знаци, без маркировка, не може да се остават пътищата без пътна маркировка. Дори да е оранжева временна, просто не може да се остават. Метеорологичните дейности отдавна позволяват да се направи хоризонтална маркировка, но докато чакаме да се открие новия строителен сезон, нека шофираме внимателно.